Talon Boost е безплатна софтуерна академия за студенти, в която ние подготвяме студентите за успешно кандидатстване и по-късно полагане на стаж в компанията. Малко над 2 месеца академия, която се засягат основни теми в Computer Science полето. В университета човек няма много време за практически опит, по-скоро е около теорията ориентирано цялото преподаване. А в Talon Boost е по-скоро обратното, въпреки че се засяга всяко едно фундаментално нещо. Тук в никакъв случай не подценяваме подготовката в университета. Напротив, ние разчитаме на нея и всъщност това са базисните познания, върху които надграждаме и допълваме в академията. Истината е, че Talon Boost ти помага за някои предмети в университета. Академията се провежда в рамките на няколко месеца, по 4 часа на ден, като има лекционна част и практическа част, алгоритми, структури от данни, обектно ориентирано програмиране, фронт-енд технологии, през някои бек-енд технологии, като Spring Framework, бази от данни, софтуерни методологии. Talon Boost е, може би, перфектен за всеки студент, на който те първо предстои започване на професионален стаж. Това са хората, които са достигнали, така да кажа, до това ниво на знания и умения, в което вече чувстват, че наученото в университета е време да го приложат в индустрията. Всеки човек, който смята, че има познания по обектно ориентирано програмиране, по структури от данни и алгоритми, е добре дошъл в академията.